Балчик се нуждае от качествен инструмент, който да отговаря на високото ниво на участниците, съставите и събитията, които се случват, защото каквото и да си говорим, ако няма качествен такъв инструмент, качествени музиканти, които да дойдат, защото те имат своите изисквания, ние трябва да ги изпълним. Разбира се, този реал ще бъде не само за големите музиканти от световните сцени, той ще се ползва от всички местни музикални състави, защото има много вокални формации, защото има много талантливи деца в музикалните школи, които трябва да се докоснат, най-добрите от тях да се докоснат до качествен инструмент и да покажат най-доброто от себе си. И за това, по идея на фондация Академия Класика, ние се присъединихме към това и работим съвместно за тази инициатива, наречена Пиано 24. Всъщност Пиано 24 дойде от идеята за един пиано ден в рамките на фестивала Дни на класиката в Балчик, който в края на юли проведе от 22 до 29 юли, а този пиано ден ще бъде на 25 юли. Кампанията ще продължи, докато се съберат достатъчно средства за купуване на концертен роял. Ще отворя една скоба, защо не и два, защото все пак музикалната литература изобилства с произведения за два инструмента. Ще продължи кампанията, докато се съберат средства. Но успоредно с тази кампания върви и една друга, да я наречем по-скоро разяснителна рекламна кампания, която да показва на хората, че имаме нужда от този инструмент, че музиката е сред нас и че ние сме вътре. Като, например, през юли месец ще поставим няколко инструмента на най-атрактивната крайбрежна улица, ще направим така наречените пиано спирки, които освен инструмент, на който всеки ще има възможност да изяви своят музикален талант, ще има и рекламни материали, разяснителни материали за това какво правим, за номера на банковата сметка, за инициативата. Следващите дни ще се боядисат нашите пешеходни пътеки, ще станат в пиано стил, а и индикациите за повече туристи от всички години последни, от последните години, са много видими. Наистина Балчик вече се напълни с туристи, трудно се паркира в крайбрежната алея, ресторантите са пълни, хотелите, така че предстои едно чудесно лято, а водата вече е над 20 градуса в морето.